Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Hello Neighbor и... Така, ами трябва да довърша започнатото от предния път, а именно да взема китарата, да отворя това нещо, да размразя кейкартата и след това глобусът и така нататък. Понеже се провалих още няколко пъти, реших да взема глобусът и този път да се опитам да го поставя като хората. Та, надявам се... А! Супер! Сега е замръзнал, но не! Защо се разтапяш? Глобусче! Оле-ле, я да побързам. Чакайте. Прекият път го хващам. Надявам се да е замразено все още. Това не е хубаво. Не трябва да се размразява толкова бързо. Хайде бе, човек, бързо. Дали ще успея? О! Ами, като гледам... Не. Така. Хванахме деня, вратата е отворена, всичко е точно, сега трябва да взема китарата. Чакайте да сложа нещо и тук, това не мога да го поместя, това не мога да го поместя, добре, аз какво мога, ето този стол. Столовете са малко бъгави, но все пак, оле-ле мале. Ето така, затъни. Мушнах се. Еми добре, стой на земята. Отваряме това чудо, оле-ле. Така, стой така. И ето я нашата любима китарка, която ни трябваше толкова много. Сега, да я поставим където и е мястото, а именно... Я да им на картината. Ами, ето така. Стой са. Бум. И... Прекрасно. Нещо ми пада слушалката. Сега трябва да изляза от тук. Оле-ле. Оле-ле. Така, това не трябваше ли само да се отвори? What? Добре бе, направих всичко като хората. Мога ли да се върна сега? Малко се съмнявам. О, върнах се! Вау, аз съм Спайдърмен. Това го направих, трябва да го... Не, няма случване. Кво? Кое не съм направил като хората? Скейт е обърнат. Чакайте. Айде бе. Застани като хората. Скейта. Една възглавница трябва да сложа там. Айде, де. Въгъла. Застани като на картинката, де. Гадна възглавница. Добре, китарата е сложена. Фенерчето е сложено. Шапката е сложена. Е, какво още се иска от мен? Чакайте, ще ги пренаредя пък да видим. Нещо има гнило тук. Дали това не е друга шапка? Ето така... стой. Ето така... Леле! Застани ти гадно нещо. Добре, първият път го сложих. Защо ме карате? Ще падна ни? Добре, няма да падне. Ами... Как ме видя? Откъде ме видя? Ще ме хване ли? Тук не виждам друго нещо, което може да съм объркал. Скейтборда и... Как отида тук, ми обясни са? Я да видим. Абе, той е откъде се сили? Стой сега. Еми ето де, сега стана. Не знам какъв беше проблема. Явно някакъв бък. Така, това го изключвам и скоро нашата кейкарта ще бъде размразена. Този ме търси, но не ми дреме. Сега е време да въведа този код тук, да изкарам всички бутони. Ако някой не знае кода, то е 2, 3 и 6, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Кво? Това не помръдва. Опето, че кейкартата вече е готова и реално това е отворено, само че... Мисля, че не трябва да влизам без да имам супер силите, които все още не съм взел. Помощ! Бъгнах се! Не! Заклещен съм в гадната стена! Съсерът идва! Край! Свършваме с мен! Така. Сега правя стотния опит, за да сложа
гадният глобус на мястото му и той да работи като хората. Надявам се да не се размрази. Пък да видим. 3, 2, 1, газ до дупка. Минавам по... Оле-ле! Не-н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 е! А! Стой, стой! Така, събирам, хвърлям. Трябва да побързам, защото ако се размрази, ще бъде гадно. Оле-ле! Тоя пич хвърля обаче доста сериозно. Тук даже май по-бързо от стълбата, понеже по стълбата пък 3 часа се катеря. 3, 2, 1... Така, ето че най-накрая стигнах до това гадно нещо. Взех го! А сега се размразявай колкото искаш, ти гаден лед такъв. Добре, да видим сега къде първо имахме такива глупости, дето да ги махам. Отсреща имах, чакайте са. Тук трябва да направя една малка обиколка. Оле, ле, хвърлих си чадъра! Не! Добре, мога да се върна на релсите, чакайте. Защо си хвърлям чадъра толкова често, не мога да разбера. Е, гледайте сега каква обиколка трябва да направя. Да му се не види, мразя си живота. Всъщност мога да се върна назад. Не е толкова далеч. О, не ще ме гази! Айде минавай. Така забавих се. Тъблак. От някъде съм докопал този гаден навик да цъкам десния бутон на мишката и затова си хвърлям толкова често нещата. Това е отвратителен звук. А тук какво има са? Че не помня. Чакай бе! Не! Спри! Спри на доми главата! Я да видим сега какво се крие тук. Аха! Ти моето приятел, че се криеш тук. Хубаво! Идва с мен! Крада те! Това е долната спая. Окей. Не ме интересува. Качвам се нагоре. Тук преди май... не всъщност и преди го имаше това. Така! Сега остана май едно последно нещо. Оле-ле, не! Сега трябва да взема гаечния ключ, който обаче се намира на едно доста кофти място и преди това трябва да се кача на покрива на самата къща, така че да действаме. Това само да не ме бутне тук, ако обича, скачам и готово. Та, ето тук се намира и тъпият ключ, с който ще мога да отворя няколко неща, като например ето тази тук врата. И по този начин лесно ще мога да се качвам. Това в предните версии го нямаше. Сега ме кефи, че го има. Вуаля! И няма нужда да чакам влакчето да идва всеки път, за да мога да се кача на покрива и по този начин ще мога да мина играта по-бързичко. Така, сега съм тук. Ще трябва отново да включим хубавият грамофон. Ето така. Оле-ле! Ужас! Направо го взимам със себе си. Хайде, хайде, махте се, махте се! Освен това, някъде тук имаше... Къде беше? Аха! Ето там! Мисля, че беше парче от торта. Не съм сигурен, но няма значение. Това е допълнение към играта, така че не съм длъжен да го изпълнявам. Махайте се, махайте се! Да ви няма! Така. За сега мога да спра, защото ме заболяха ушите. Това нещо тук го хвърлям, за да спре. За да спре магнита. Това го активирам. Ето така, натам. Бум! Айде бе! Не! Изключи се! Изключих го. Качвам се нагоре и сега аз ще преценя на къде да тръгна. По-скоро бих скочил натам, понеже мисля, че тук също имаше такова тортичка или манекен, едно от двете имаше. Червеният ключ... къде съм го оставил този червен ключ? Кво? Тук няма нищо! What? Останах прецакан. Чакайте сега. Оле-ле, ще скоча ли до там? Не! Не успях. Добре, поне до тези тук успях. Така.
Изи пизи. И щях да падна за малко. Качвам се на тук. И ще скоча на това другото място, за да видя какво имаше там. Сега реално какво ми става да направя? Да взема червения ключ, да мина унази мини игра. След което долу да взема зеления от магнита. И след това сме готови. Ето тук имаме манекен. Него мога да го взема. А там пък какво имахме тогава, бе? Тук ще имаме манекен, там какво има? Чай, ца, къде беше? Аха, ето тук. Леле, ама тук има ограда. Аха, прескочих я, така. Уу! Я да видим сега. Бавничко, бавничко. Е, това там е моята къща. Какво имаме тук? А! Имаме ето тази глупост, която не помня за какво ни беше, но... Не смятам да я вземам за сега. Смятам да отида да си взема зеления ключ, само че този манекен малко ще трябва да полети. И аз заедно с него ще полетя. Така. Чакайте, че не мога да се ориентирам сега. Къде се намирам? Мисля, че го хвърли на улицата. Сега сме на тук. А така. Виждате какви неща има за лепен. А това ми трябва, за да видя онзи код. Само че не мога да взема сега едновременно и ключа и това. Ще трябва тук да се сбогувам с нещо. Ами... Знаете ли какво? Това ще го хвърля ето тук. Защото така или не, че само тук ми трябва. И... Стой, не падай по стълбите! Добре. Ще си седи там. Това идва с мен. Така. Айде бе, мърдайте. На тук повече работа нямам. Сега. О, не, махи се. Не ме настигай. Сега да видя откъде беше онова с числата. Ето на тук. Така. О, леле, не го оцелих, чакайте. Ето така. Бум. 2369, добре, 2369, правилно го писах, ама защо не става? Я за първи път ще скачам от тази страна. О, провал. Демит, еми добре, все тая. Не, капан. Всъщност, какво да използвам? Е, това ще използвам. Бум. Какво стана? Леле, мале, къде ми изхвърли чак? Защо не ме искаш, бе, врата? Остави ме. Штрак. И готово. Ами, реално, отключихме абсолютно всичко. За червеният ключ всъщност ни трябват манекените, така че... Да, ще трябва да намерим парчетата, торта и всички останали манекени, но това няма как да стане днес, понеже свършихме достатъчно работа. Сега, да намеря онзи манекен, който го хвърлих. Ето го. Така, остава ни само още един, който обаче си нямам идея къде е. И... Какво? И още две парчета торта? Да. Ами, ще се справим, но в следващия клип. Та надявам се този да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите под един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и върчи гляхте. Бай-бай!